Hey, здравейте, приятели! Аз съм Деката и играя танкове. Танкове. Отдавна не съм играл танкове. Има няма. Няколко дена. Така, сега ще ходим да здравим разни приятели тук. Уу, стрелят отдалече. Оп, изтървахте. Добре. Промъкваме се между капките. Алате за здраве, приятелю. Спокойно. От вашите съм, бе, не виждаш ли? Добре. Уу! За малко. А, това бе у нашия. Нашия се изпомпа в мене. Няма проблеми. Ела тук. О, ти на минус едно кръси бил. Сложим щита и ще ходим да вземем ето този приятел. За малко. Опитай пак. Да не се взривиш. Добре. Дебнем тука. Оп, за малко. Опитай пак. Трябва ми кръв, спешно. О, шет! То как ме стреля отдалече? Битката е напрегната. Къде изчезнаха звездичките? Имаше звездички по едно време. Които бяха много готини. Елате. Оу, шет! Идвайте да помагате, де! Ех, как го изтървах! Айде, де! Айде, де! Опитах се да го заздравя. И успях, успях, което е най-важното, успях. Добре, водят ни. С малко. Имаше някаква друга изида. Къде е то на минус едно кръв? Да го спасим, момчето. Скок. Уу, туф. Добър скок. Изида. Сложим щита. Ех, как исках да те спася. Изяждам те. Изяждам те за норматив. Тук имаше едно здравенце. Добре, това ще го вземем. Се скрием. Даже се оздравим. Добре. Не! На минус едно кръв бях. Можете да ми помогнете. Еф, еф, бързо еф. Хайде, приятелю, ела ми помогни, дай. Е, гледай как ме подминал е, гледай как ме подминал е. Тупан. Може да не ме минаваш така. Може да дойдеш да ме бутнеш. Кристин, ела брат. Ей, за малко. Сложим щита, защото ще ме стрелят. Айде, изида. Ха-ха, остави го да се стои обърна. Ей, за какво си изразходих дава демиджа?
Добре. Си взема здравенцето. Ама има бонус за мене. О, за малко. Опитай пак. Трябва да се оздравим тук, ако искаме да вземем тази точка. Оп. Оп. Добре. Как го изявах тъмното? Айди тебе. И аз минах сложих. Ама колко ги убих там, а? Седят и дебнат, а? Дебнете! Дебнете! Нещастници стоят на едно място. Много мразя такива карти, дето стоиш на едно място. Газ. Ех, как ме удари! Аре бе! Къде са всички? Айде изяж го, А така. Водят ни за малко. Много напрегната битка. За супер малко кристали. Еф. Опитвам се да те нахраня, човек. Бързо, към Ефа. Добре, ще поведем с Ефа. Добре. Идвам, файер. Ела тука бе, страхливец. Оп, за малко, опитай пак. Той много бързо го пълня, титана. Ела насам. Ще ни опържат и двамата. Опитах се да избягам. Поведахме ги. Когато беше идеята. Дръпнахме ги, доволно. Жи. Бързо на жи. Добре, там има хора. Еф отново е проблемен. Скорост. Повече нападат от оная страна, което е странно. Аз ще избягам от тебе. Добре. Ах, как ме гръмна в гръб! Колко много убих! Почти ни настигнаха. На първо място съм! Ай, някой да дойде да помогне, де! Трябва да се оздравя при всички положения. Еф.
Ти чекаме. Опс, опитах се. Прекалено много бяха. Никой не пази тук от нашите, което е лошо. Така съм убий се, глупак. Супер много точки. Оп. Оп, да не вземеш да умреш. Добре, мерси за помощта. Водим ги. Ойо! Ей, как се обърнах тука? Много точки не сме взели. 24 на 21. Няма проблеми. По-спокойно е, въпреки че има минута и 20. И за тази минута и 20 нещата могат много да се обърнат. Газ. Юу! Питай пак. Първи заминаваш, нали знаеш? Крием се. Повече наркотици използвай! Ей, ще ни бият за малко. С, бързо С. Важното е точката да държа. Ще завършим наравно. Не, ще ги бием! Ще ги бием! Ще ги бием! И аз съм на първо място! Yes! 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 Така се прави, така се прави. Да изиграем още една. Айде да видим какво ще стане. Много супер, много хора напуснаха. А, ще ме прехвърлиш ли? А, добре. Юу! Давай, атака. Оп, да не вземеш да биеш. За малко. О! Нали взех здравето, бе? Как ме свали толкова бързо? Бързо. Жи точката. Бързо на жи точката. Его той е. Супер нещастник. Оп! А сега? Оп! Крием се. Как го изиграх? Как го изиграх? Мога ли да ходя в техния лагер и да ги разцепя? Ще е хубаво да си намеря животчето. Аз не съм го изтървал там, добре. Та няма никой от техния отбор.
те убие. Не! Не, так му щях да ходя да го спасявам. О, напука ги от шамари. Хубаво ще да дойде живот тука. Дай да избягаме. То ще се удари ли на мината ми? Надявам се. А, не! Как се забутах? О! О! Бягаме! Колкото можем. Трябва да намерим живот някъде. Ела тук, приятелю. Трябва да намерим живот някъде. Изидата! Изидата, ела тук. Мерси, приятелю. О, ти не ме заздрави. Не! Отивах за живота! Отивах за живота, но не се получи. За съжаление. Отиваме към Ефа. Добре, там има хора. О, винаги ли е задавал демидж, бе? О, винаги ли е задавал демидж? О, дупка! Не ме бутай! Виж, съм на минус едно кръв, какво ме буташ? Мерси много. Те защо така са слаби, бе? Сложим щита. Не ме оцели. Много. Хайде към цето. Добре, ще вземем цето. Имаме за А. Тук ще се скрия. Си кашираме много хубаво. После за Ж трябва да ходим. Не искаш ли да бъдеш излекуван? Контузваш се, приятелю. Добре, важното е, че никой не държи точката. Умираш прав. О, крием се. Добра игра, друже. Добра игра. А, то в гръб ми влезна. Е, той има изида при тях. Къде сме ги свили в ъгъла? Ей, почти първи съм. Кой е първи? Полипю. Не го взимай. Добре.
Това е мишчета. И отиваме към C. Тук не виждам какво има горе. Хайде, приятелю. О, трудно е с ласпа. Трудно е с ласпа, знам. Огуркият то нищо не можем да направи. Е, няма да си хабя животите сега. Водим ги с 20 точки, 25, ако трябва да сме точни. И те имат само едно же. Ай там, кое трябва отида да го взема сега. Не, той ще ми изпревари. Оу, как се метнах! Как се метнах! Първи съм. Две игри подред. Доказва ли, че съм добър, а? Не особено. Ще може ли пак се метна? Какво взехте C? Тя си е тяхна C. Ето изидата. Сложим скорост. Давай, приятелю. Оу, шет, заболя. И ела насам, че там стреля. Ато е тяхна. Бързо за Атом. Някой ще дойде ли? Ето го. Трябва да се оздравим, няма как. Защото ми писна от такива глава на наци. Всеки се оздравява. Хапни, приятелю. Не в дупката, бе! Защо всеки път в дупката скачаш, бе? Идиот ли си? Не трябва да си хабя бонус. Какво ще взема от тази мисия? Кристали. Дабл армър. Трябва да събираме дабл армър. Кой ти го знае това? Тук долу става нещо страшно. Защо се буташ сега? Айде минавай. Давай към Ж. Как спира рязко, като объркам някой от копчета? Хъпни, приятелю, хъпни. Следващия. Добре. Ще някой дабъл армър да намере. Уу, как ме пръснаха. Напредвам. За какво ти е на тебе? Газ? Явно със скорост, като скочиш, става. Взели са нято. Добре. Голяма бутънка е. Голяма бутънка е. Уу, добре. Е, нашо е. За сега. Сложим една мина е тук за всеки случай, някой ако реши да идва. Убий го. Добре. Трябваме дабъл демиджа. И влизаме.
Няма как да оцелее. Храня го. Ма добре ги наредихме, де, в тяхната си база. Там един долу тича на минус едно кръв. Вие ще го оправите там. Знам. Защо няма бонуси, бе? То огън кукна някъде, приятеля, самичък. Там отгоре стрелят. Оу, как ще я да се обърна. О, това ще го взема. Или поне се опитам да го взема, защо не можах да го взема? И защо а пак е при тях? Има доста ниски рангове тука. Оу, как го изпушкаха. Обратно, обратно. Ще ме убият заради тебе. Защото не го убиваш. Я да видим тук има ли за мен щитче. Няма. Околността. Оооо, това заболя. Е там пада щитче. Не мисля, че ще ни бият. Няма вариант да ни бият. Ще взема скорост. Тук някъде падна щитче. Да видим за 26 секунди ще мога ли да взема този бонус. Поне един да убия. Поне един да убия. Избухай го. Избухай го. Как се борят за това це? Все едно ще им спаси играта. 3, 2, 1. Първи! Два пъти подред. Благодаря за гледането и до нови срещи.